Предстоят евро избори. Ще бъдете ли водач на листата на ДПС? Това трябва да го реши партийната организация. През тези години съм показал, че работя за България, поставяйки важните теми, като Шенген, като влизането в еврозоната, като това как България да не бъде предадена стойност на Европейския съюз, да търси своето смислено място. И всички тези политики са били политики на Движението за права и свободи. През цялото наше вече не кратко съществуване в Европейския съюз. Важното е обаче този път, съществуването да го превърнем в нов момент, в енергия за това как България да намери своето конкретно място. Наценен, предвидим партньор, но и да направим така, че повече български граждани да повярват, че Европа, Европейския съюз работи за тях. В момента имаме ситуация, в която мнозина, за съжаление, наши сънародници не вярват, че Европейския съюз работи за тях. И имат своето основание. След 12 години чакане на вратата за Шенген, днес това не е реалност. Но за това, вероятно, имаме и ние нашите грешки, българските политици. Изборите са възможност за програми, за платформи, за представяне на идеи, за много патос, емоция, което го разбирам, но е възможност, но са и възможност за искане на прошка. Може би всички в един момент, дали преди европейските или преди националните, или пред който и да е избор, трябва да поискаме прошка от българските граждани за несвършеното. Само тогава нашия диалог, нашия разговор с тях може да бъде честен и може да продължим напред.